Знаеш ли, нямаше да е анонимен. Заки, така добре ли е фланг? Добре е фланг. Ага, добре, аз не виждам. Как ще не виждаш? А, моята фланг е. Да, малко по-надолу и тук трябва. Е, благодаря, благодаря. Малко, да. Добре, готов съм. Готов съм да не си виждам фланг. Тя не ти трябва. Аз не си виждам фалангата! Надявам се да не падне, ще го наблюдаш. Като свърша там снимат, мога паузираш да е после това. Да, виж ли, как е за клип, да има го те по-напред. Няма пан. Никой не го пара. Това е всичко на центъра на балансирано. И от тукът, а? Всичко е балансирано. Това не се държи никак, само е колкото. Това е лекно, нали? Другия на мен е
реагирам, а тук сте тебе. Ами, няма да се да се само не, само да стигнеш бързо да ебам. Виж как само по добро, е как съм тега малко. Опа! Добре, Тео, виж, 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 ви